Къде? Супер, вие? Какво правите, бе? Стефан не е ли с вас? Не. Къде се бави той? Его бе. Здрасти, бе. Супер, ето и вас. Момчета, погледнете ме добре. За последен път ще ме видите така като стария Стефан. От утре вече съм с новата ми скъпа кола и новия ми живота започна. Абе, ти нещо не си добре. Не, просто съм богат. Аз ви казвам, това е ненормален. Да не си взела някой тичи милионер в Америка. Не, сигурно една леля с многото котки и дантелни тарокли е починала и той сега получава всичко това. Хора, не се шегувам, наистина спечелих 20 000 от една онлайн игра. 20 000. Абе, това си е сума. Хем съм много, хем не чак толкова. Според мен си ги профукаш за една година и след това айде пак на скейтборда, айде пак дай 2 лева за пицата, че парите ми свърши. Ами не, просто си взимам лори и отиваме на екзотика някъде. С тия пари няма да си уреди живота, ще си купя една кола и това е. Да имам по-добра идея. Дай да питаме нашия човек. Здравейте, аз съм Роси. Чудесно е, че открихте нашия сайт, защото е важно да се научите как да управлявате личните си финанси още докато сте млади. Така ще може да водите много по-удовлетворяващ ви живот. Да погледнем в бъдещето. Спестяване, инвестиции, доходност, риск, ликвидност, инфлация. Всеки иска да има пари, както и те да се увеличават с времето. Това става не само ако доходите ни растат, но и ако умеем добре да се грижим за парите си. Спестяването означава да потребяваме по-малко от това, което можем да си позволим в момента, защото заделяме част от дохода си. За какво да спестяваме? Отговорът е, за да имаме по-голяма финансова сигурност и за да постигнем личните си цели. Като първа стъпка е важно да заделим средства за авариен фонд. Спешни и непредвидени случаи винаги могат да се появят и е добре да имате заделени пари за справяне с проблемите. За целевите спестявания е ясно. Например, нов дом, кола, образование за теб или за децата ти един ден. Пенсия? Звучи ви далечно и нереално? Всъщност, още с започване на работа е важно да започне и заделянето на средства за този период от живота ви, който рано или късно ще дойде. Така ще е по-сигурно, че ще имате повече поводи да сте доволни от света около вас в далечната за сега възраст 60+. И все пак, трудно ли е да започнем да спестяваме? Нали това означава да започнем да се лишаваме от някои, дори и малки неща в момента? Не е нужно да чакате да ви се изсипят купчи на пари. Можете да започнете с малки стъпки. Например, всеки месец да заделяте малка сума. Като за начало е важно не размерът на спестените пари, а изграждането на навик. При спестяванията с краткосрочен характер, примерно за нов скейтборд или за нова китара, е важно да имаме бърз достъп до парите си. Същото се отнася и за парите от аварийния фонд. Не можем да предвидим кога ще ни потребват. Друг е подходът по отношение на по-дългосрочни спестявания. Тогава бързият достъп не е толкова важен. По-важното е да накараме парите ни да работят за нас, да растат във времето. Въпросът е как да го постигнем или казано по друг начин, в какво можем да инвестираме. Има разнообразни видове инвестиции – банкови депозити, акции, облигации, взаимни фондове и други. Но как да преценим в какво да инвестираме? Коя е подходящата инвестиция за нас? Когато вземаме решение, е добре да преценим алтернативите по следните основни показатели – доходност, сигурност, ликвидност. Основна цел на инвестирането е печалбата, т.е. постигане на доходност. При някои видове инвестиции, като банковите депозити или облигациите, доходността е фиксирана, предварително договорена във вид на дължима лихва. При други инструменти, например акциите, доходността е плаваща. Цените им се променят непрекъснато в различни посоки и затова няма начин да се направи точна прогноза. Колко може да спечелите от различните видове инвестиции? Статистиките показват, че в по-дългосрочен план е възможно да спечелите от акции много повече в сравнение с инструментите с фиксирана доходност, например банков депозит. Когато инвестирате, е важно да прецените дали искате парите ви да са на сигурно място и да имате сигурна печалба, или сте склонни да рискувате част от тях, за да постигнете по-добра доходност. Съществува следното правило – нисък риск, ниска доходност, висок риск, висока доходност. В единия край се приема, че са вложенията в банка,
в другия – акциите. Вие сами трябва да определите какво ниво на риск сте склонни да поемете. Дали е лесно или трудно инвестицията да се обърне в налични пари в нужния за нас момент при минимум загуби? Не слагай всички яйца в една кошница. Това е много популярна фраза в света на финансите. Означава, че е рисковано да влагаме парите си само в един вид инвестиция. Какво рискуваме ли? Да загубим парите си, ако, например, са вложени само в високорискови акции. Или пък инвестицията да не е толкова печеливша, колкото ни се иска, ако държим парите си само на нисколихвен банков влог. Когато говорим за инвестиции, трябва винаги да отчитаме фактора инфлация, нарастването на цените във времето. За едни и същи стоки и услуги днес плащаме доста повече, отколкото преди години. Инфлацията намалява покупателната способност на парите. И ако нашите спестявания не растат поне с темпа на инфлацията, означава, че парите ни се обезценяват. Целта на инвестирането е не просто да увеличи парите ни, а да увеличи или поне да запази покупателната им способност. Затова е важно да разглеждаме доходността в съпоставка с инфлацията. Създаването на навик за спестяване и разумното, базирано на информиран избор инвестиране са сред основните начини да постигнете финансовите си цели и да живеете по-сигурен и обезпечен живот. Мистер 20 000 лева, забрави ли си? Какво ще правиш сега с тия пари? Сега като замисля, ако ще се опитам да бъда като типичния българин, ще отида, ще си купа кола, ще бъда газар, мачките ще ме харесват. Докато се замисля, това е супер глупаво, има много по-важни неща от това. Така е, прав си, трябва да се заделиш поне пари за университета, все пак след някакво време натам ще отиваш. Така първо ще помогна на майка ми и баща ми, и също така ще успора си заделя парите и ще ги използвам за нещо по-важно. Защото си мисля, че ако сега изхарча набързо една толкова голяма сума пари, до нищо добро няма да доведе. Нещо по-важно, като например да не почерпиш. Ще ви почерпя още веднъж, ама няма ви чеква всеки път. То все пак парите трябва да работят и за мен.